Здравейте, пичи, здравейте и добре дошли. Аз съм Пресофет Елтрик Иванов. Вие гледате вашето любимо съботно занимание GameCheck. Пиштована, Лекси, здравей. Чести почитания. Благодаря за почитаната. Аз ще го вдигна като един истински джентълмен и ще ти го подам. Или да ме изпиташ без него. Потвърдено, дами и господа. Лекси преписва, тя не знае кои са любимите игри, за които сега ще ни разкажа. И на колко години е? Коя си ти и за какво се бориш? Дай да почнем от това. Казвам се Александра, по-известна вероятно на повечето от вас като Лекси. Играя игри от както се помня. Любимите игри или да кажеш това? Чакай малко, ти си стример, занимавам се с това, занимавам се с онова. Така, артист съм, занимавам се с изкуство, също си изявявам и като модел, стример и косплеер. Точно така, и татуира? Да, отскоро вече татуирам. Музикална кариера? Още не. Ти си участвал в много музикални клипове. Да, абсолютно. Но не това е причината да искам да се занимавам с музика. Така, Лекси, аз имам един въпрос, който винаги ме е тормозал. Така. 100 кила има една песен с Рик Рос. Така. И ти участваш в клипа. Точно така. Но няма нито един кадър на Рик Рос с вас. Защото да. Той физически не е бил там, нали? Точно така. Точно така. Правилно предполагаш, той си снима от щатите. Ясно. И се опитахме да го фейкнем на зеления екран. Да направим машапа. Ясна работа. Също така с Павел и Венци. Венци имаш и много добър клип. Да. Каква е неговата история? Как стана работата там? Оле, ти къде ме върна? Еми, ако не се лъжа, 2017 или 2018. Даже не мога да кажа. Познавам се с Павел и Венци от много години, още от преди да станат популярни. Много им се кефа, супер готини пичове са. Поканиха ме, разбира се, за клипа, тъй като той се казва само Потато си. Беше някакси естественият избор. Също знаеш ли, интересна история от там е, че може би аз бях единственото момиче. Не единственото, но едно от трите момичета от общо доста, които имаха истински татуировки. Верно. Да. Тоест всичко се фейква. Всичко е реквизит. Фейкна, да, всичко беше реквизит. Даже и аз си налепих няколко просто, за да имам още. Колко повече? Беше готино преживяване. Много повече. Татуирала ли си се сама? Не, все още не съм. Все още не си? Да. Защо? Нямам отговор на това. Не ми е скимнало. Не съм решила какво си направя. Вероятно, аз обичам спонтанни татуировки. Добре, Лекси. Започваме с твоите 5 любими игри. Знаеш правилата. Така. От 5-то до първо място, най-малко любимата до най-най-любимата игра. Добре. Номер 5. На номер 5 бих сложила Destiny 2. Така. Да. Нищо не знам за Destiny 2. Това, което мога да кажа, е, че hands down най-красивата игра, която аз някога съм опитвала. Ма каква е тази игра? RPG ли? Да, но е шутър. Така. Основно, нали, освен main story-то, това е основното нещо, което правиш в играта. Просто стреляш, така че ако се научиш да стреляш добре и да не падаш от платформите, няма какво да те бутне, но най-вече харесва ми света на Destiny, харесва ми дизайна на Destiny. Какъв е сетинга? Къде се развива действието? В космоса. В космоса? Yes. Така. И пътуваш на различни планети. На различни планети. Сторито ти какво представляваме? Мейн квеста. Какво имаш предвид? Ами, каква е историята на играта? Аз ти казах, аз не знам нищо за Destiny. Абе, аре. Еми. Как? Не я спойвай, хукни ме. Следваш историята на главния герой. Каква, която е? Която не искам да спойвам. Ами, добре, да започни. Но това, с което бих те хукнала, е, че е най-красивата игра. Разгледайте, вижте. Представям си една Одисея в космоса, такива безкрайни висти на Вселената, галактиката. Да. Много добре. Да. Играва ли си други шутера в видеото? Не бих казал. Fallout, Cyberpunk? Не. Добре. Само съм гледала стримове. Значи аз ще се поинтересувам, ще чекна за какво става въпрос. А с хора ли се стреляш или с други? С чучела. Ага. Но има, разбира се, мултиплеер, може да играеш, има нещо като батлграунди, така че да. Ясно, Лекси, добре. Имаш опции. Ще се направя, че съм разбрал, въпреки че като не искаш да ме закачиш с сторито на играта. Айде, мънинко, няма да спойваш, не? Представи си, че правиш тизер за кината. Как казва главния герой? Пак бих казала същото. Добре, номер 4 тогава. Следваш няколко? Да, а има и DLC-та все пак. Трябва да ти вземат парите. Няма как. На четвърто място се замислих дали да го сложа в тази категория. Бих казала PUBG Mobile. Така. Да. Мобилното.
точно така. Интересно. Колебай се дали да не го сложа при приложенията, но изключително много ме зариби тази игра, до степен до която вече държа си телефона и треперя да играя, независимо дали съм някъде навън, дали съм на плажа, какво правя, на работа ли съм, много ми хареса. Не съм пробвала все още PC версията. Но... Не си играла PUBG на компютър? Не, не, въобще. Всички казват, о, ти въобще няма да се оправиш, то е толкова по-лесно на телефон. Не съм пробвала, бих със сигурност, стига между да има другото, да играя. Тук съм абсолютно съгласен с това, че е по-лесно на телефон, защото не съм, не. Когато 2019 година през февруари месец правихме едно събитие за PUBG Mobile и трябваше да направя видео в YouTube. И за видеото в YouTube изиграх две игри и двете ги спечелих. Еми да. Особено като има предвид с какви хората е пуснало. Аз дори не знам дали бяха хора или някакви ботове. Но ти играеш шутъри. Аз не играеш шутъри. Въобще? Аз не. Аз съм много. Значи преди години играх CS, но избягвам шутъри. Не е моето нещо. Човек, първия шутър, който изобщо пробваха Overwatch. Коя година? Е, като излезе. Ага. Също бетата цъках, но... и след това бих казала Destiny, макар че тя не е шутър. Но основно това правиш в играта. Колко си зарибена от 1 до 10 по PUBG Mobile? 7. В момента? В момента... Днеска игра ли? Не. Не играя от няколко месеца, но бях изключително зарибена. О, ти си вече в такова, как се нарича, ремисия. Обаче сега бих пробвала PC версията. И затова нареждам сред любимите ми игри. Добре. Сигурна съм, че ще енджойна. Значи очакваме на стрима PUBG скоро. Надявам се. Разбрахме се, Лекси. Номер 3. Номер 3... Виж си пиштона, няма страх. Забравих кое бих това, наредила на номер 3. Операторите, монтажистите щяха да го изрежат, но сега няма. Разбира се. GTA Roleplay. Ох. Изключително много ми хареса. Това ми е много болна тема, защото аз ти бях извикал да играеш. Ох, и на мен е малко болна тема и ме срам. Изпържи. Не, това, което се случи тогава е, че играех в 3 сервера едновременно и откровено физически не смогвах. Заебвай ги, идваш при нас. Елементарно. Аз имам много готина кола при тебе. Значи искам да ти кажа, че Гери Никол Георгиева. Моята кола се казва Рикорен, защото е японска. Няма с кой да играя. Това е причината да не играя и в момента. Точно тогава играехме Рикорен Арка. Точно тогава играхме Рикорен Арка. Ти изпусна златните моменти. Ох, значи наистина съм изпържила. Изпържи много добре. Разкажи ми, колко часа ролплей имаш? Не съм проверявала, но имаше период, в който точно когато обявиха карантината, няколко месеца играех буквално денонощно. До степен на... Направо се бях психирала, като излизах, чувах сирени. Ти тогава с Симптома ли играеш? Да, с Симптома играхме. Бяхме си гадженца виртуални. Значи искам да ти кажа, че ние с него в момента играем Марк. Оф. И те чакаме да играеш Арк. Много бих. Симптома... Но ми се струва, че малко изпуснах този влак и вече няма за когато първа да започвам. А, не, няма такива неща. Симптома го поканих да гостува тука. Това беше брат, никой не трябва да ми вижда лицето. О, да, той е Фантома. Фантома, да. 420. Ами, много бих енджойнала да играя и с двама ви, така че още по-сериозно се замислям. Дай да чакаме те в Арк. Коя е най-невероятната ситуация, която ти се случва в GTA Roleplay? Направих си един нов герой. Кой? Казваше се Карамфила Живкова. Mm-hmm. Беше една баба и всичко, реално може би невероятният елемент беше, че ми вкараха скин за героя. А, така. Да, бях първият човек с скин в сървъра. И това създаде доста всъщност забавни и невероятни ситуации, защото просто никой сървъра не беше виждал човек с скин до сега. И мисля, че ми се получаваше с ролплея, така че определено падна голяма забава, но нямах възможност да продължа да развивам героя. Дай ни малък сампъл Карамфила Живкова. Не. Лекси, тук не. Сме наши хора. Не. Не, без такива, не те карам да пееш, дай малко Карамфила Живкова. Не мога така. Защото аз веднага мога ти дам малко отец Джон Мисти. Давай. Много съм от на коли! Дай му жега, старш! Дай малко Карамфила Живкова. Заповядайте на стрима, може би, ако я ресна. Ще го измисли мене, зенката ме навия много да играем ролплей в момента и мене почваме да се любят. Те къде играят в лага, да. Много бих. Между другото, аз писах на Симптома няколко пъти да играме заедно, ама той май вече си има други жени и не иска да играе с мен. И това го прави скучно. Unlucky.
Да. Ще го измислим, Лекси. Няма да. Страшно. Като ми се доиграе ролплея, ще ти кажа. Много ми иска и ролплея. Отдавна не се бях потапала до такава степен в игра. Наистина, само за това да мисля, тетрадчицата до мене, котчета, пищовчета, както бате Пресли ме учил. Да. И да. Определено някой... пак бих играла. Някой ми беше гифтнал събове, за да покажа какво имам в тефтера си. И в тефтера ми беше пълно с някакви схеми, които съм правил в ролплея. Да отчита на еди кого си пари, за еди какво си, да отчита на еди кого си пари, за еди какво абсолютно. Си, тази кола да е прата на еди кого си, пълната схема. Защото аз, за разлика от повечето хора, които играят ролплей, избягвам да играя крайм ролплей. Аз игра схема ролплей. Да, според мен това е, може би, по-сложното. Имам много интересна история. Мене много ме тропаха хората, че винаги си играя в моят сервер и винаги съм най-богати в сервера и така нататък. И началото на миналата година отидох в Демократика. И за два месеца в Демократика. Където е сервер от години, станах най-богатия човек в сервера. В чуждия сервер, без никакъв крайм ролплей да игра. Играх Майки Ти. Ау, сетих се. Да. Така играх ролплей, че Веско два пъти промени правилата на сервера заради мен. Два пъти промени, защото на мен схемата ми беше, взех автосалона, спрях да продам коли на хората, за да продам целия автосалон. Топ схема! Да. Ама се работи. Това е героя, с който си играл, който съм гледала най-малко. Но, може би се служа да го чекна и него. Обиколих всичките къщи, офстрим, които се продаваха, намерих тези с бъгавите цени и почнах да ги купувам и препродавам. Ето вас. Добре. Много ги завъртях там дещата. Да. Още някоя дума за Фейвен? Слушам те. Много ми хареса. Но защо? Защо? Какво е нещото, което те закача? Интеракцията. Възможността да развиеш герой. За мен се препокрива и с някакви скилове, които имаш и в истинския живот, да си успешен на тази игра. И това беше от по-интригуващите неща. Тъй като аз не съм, със сигурност не съм особено добра на други игри и тук имах възможност наистина да изпъкна. Нещото, което според мен е невероятно в ролплея, е, че те поставя в социална среда с хора, с които никога не би бил в социална среда, по този начин. Да, така е. Значи, в нашите сервери сме имали неврохирурзи, бопаджи, всякакви хора, деца. В смисъл, да. В какъв контекст неврохирург и малко дете са с разменени иерархични роли и разговарят? Да. Това е невероятно. Второ място, Алекси. Второ място е за League of Legends. О, не. Да. Нямаше как, много се колебах дали да ни я сложа дори на първо. Просто всички казват, мразя League of Legends. Еми, и аз не мога да кажа, че не съм счупила сума ти чаши, примерно, директно с засилка в стената от Rage, но... Това правило ли си го наистина? Да. Ти не си ми идвал на гости, има петна от кафе по стената. О, те чаши се с кафе? Да, бе. Оле-ле. Еми, виж сега. С стара реклама няма да ти дойде да замериш нещо много. Не. Глупости, обожавам League of Legends, за мен това е най-eye candy играта, която ми служи за вдъхновение и в косплея, и за грима, и изобщо за визията, която се опитвам да поддържам. Играя от втори сезон, много се съпротивлях. Буквално едва ме изкарах от Battlegrounda в лоу, за да започна да играя лига. С огромно нежелание си взех, мисля, че играхме тогава Ashe и Miss Fortune на топ. Някакъв такъв абсурд беше, но просто като видях колко са красиви и привлекателни женските герои, естествено всичките ми любими герои са степенувани по това. Колко така, са хот. Така, само готините мацки, после само готините пичове и после вече евентуално може да говорим, да коментираме други. Не, йордалите още никой няма да седне да играе йордал. Но винаги се връщам към тази игра. Може би едни от най-яките ми спомени, свързани с гейминг, са в League of Legends. Запознала съм се с толкова много хора. Дори мога да кажа, че ми е отворила много професионални възможности чрез игрането и стримването на тази игра. Но с теб не се познаваме от лига, нали? Не, с теб се познаваме, ако не се лъжа... В Next-а ли? Да, в Next-а се запознахме 2014-та. Майко, това колко давно беше. Много често идват някакви хора в стрима ми.
абсолютно рандъм ли питат, през ли ти наистина ли познаваш Лекси? Вау! Да бе, и това се случва редовно, в смисъл толкова, толкова ще ме забъда. Трябва да се цъкнем една снимка после. Да, да, ще направим, ще обере мое което е на децата. И да лъжим, че е колаж. Аз ще лъжим, че е колаж. Добре, но това вижте, е фотошопа с Лекси. Готино. Така, кои... Даже сме водили предавания заедно. Факта между другото. И рубрики, да. Разкажи ми, кои Лига герои си косплейвала? Кои съм косплейвала? Да. Първия Лига герой, който косплейнах, беше Кити Кят Катерина. Това не съм го виждал. Ами, пропуск. Ще трябва да пратиш бироли на Иво, докато монтира видеото. Или направо лайф. Да, така. Защо пък не? Винаги много съм искала да косплея на и класик Катерина, но когато имам възможност да го екзекутирам по точно начин, на който ме удовлетворява, бих. Знаеш ли какво? Не съм косплеявала други Лига герои. Не е вярно. Аз си спомням, че на 2015 година на наградите... О, Джинкс! Не, слушай, на гейминг наградите не беше ли някакво Ахри? Ахрито, да, поп-стар Ахри. Да, поп-стар Ахри, но точно. Не го споменах, защото костюма не е изработен от мен. Е, няма значение, в смисъл, аз съм гигафен на косплея. Okay. Следвам всичките, ще да кажа друга дума, косплеерки в Инстаграм. Искам да ти кажа, че аз лично като човек, който, нали, защото красотата тя е в очите на наблюдателя, като наблюдател, повече харесвам, когато се използват професионално направени и купени костюми, отколкото някакви скъп псевдоработи. Абсолютно споделям това мнение, макар че и другото е много важен елемент от това изобщо да оцениш и да се зарибиш по това. Това там е професионален елитизъм, дето журито го гледа. Значи вижте какво, аз съм наблюдател, както казахме. Да, ами... Разбирам те в такъв случай. Радвам се, че ти е харесал косплея, но може би най-ноториоз Лига косплея ми е на Джинкс. 2015 година, на един анивенчър. Честно казвам, може би след Харли Куин това е най-голямия рекогнишън за косплей. Изцяло изработен от мен костюм, който съм получавала. Даже до ден днешен продължават да ме питат. Чуда се дали да не направя Аркейн версията на Джинкс. Значи Лекси Subgoal. И на стрима Джинкс. Why not? Елементарно. Да, това е Лига версията на Харли, както всички знаем. Аз много обичам Харли. Това ми е най-популярният герой, с който ме разпознават като косплеер. И искам да ти кажа сега какво играя в Лигата. Да, точно това ще я да те питам, защото след това идва най-важният ми въпрос. Даже това е може би за мен по-важният въпрос. Слушам те. Като играч. Не. Сега ще чуеш важния въпрос. Добър. Нашите зрители вече знаят. И аз вече знам. Добре, по принцип играя мити бот. И Ада Кери и Support играя на бот. Най-уверена се чувствам на Support ролята, тъй като може би най-много време са ми отделили по-добри играчи, за да ме коучват в нея. Особено докато ме въведат в играта. Но много ми харесва да се мъча да керия. Много, може би заради героите просто, с които може да се кери. Топ героите ти, кои сте? Топ героите. Давай, топ 3 герои. Топ 3 герои. Сумарно топ 3 герои. Катерина Лукс и... И Нами. Фък Мери Кил, Катерина Лукс, Нами, давай ти си. Ето го важния въпрос, Лекси, това е важния въпрос. Мери Катерина. Правилно. Фък Лукс, Нами. Правилно. Тил, съжалявам, ама на цаца. Е, да, на цаца, няма как. Да. Не, че не е готино, но... Абе, аз имам много голям проблем с гадните китайци от Tencent, защото Нами винаги е била някаква риба, някаква русалка. Mm. В момента е някакво такова, дето дори се замисляш. В смисъл, достатъчен компромис ли е колаката за такова нещо или не, или там каквато е отделителната система на рибата? Не, виж, това, че не е хюман по никакъв начин... Ние сме гейлари, стига. Не дискриминираме. Как беше? Подбирач не е бач. Еми няма как да подбираш. Кой подбира, мастурбира. Любимата ти игра? World of Warcraft. О, не. Завинаги. Така, та, някой като ми каже, че лома от любимите игри, просто играва с Йорда, нали? Не. Добре, не, играех и двете фракции. Саша каже, че играе Human Mage и ще стане... Абсурд, не, стига, не. Любимото ми е Undead Priest. Така, добре, това е Орда. Но. Обичам и Дреней. Те са някакви много гадни фърита. Мо беше изключително секси. Приз пак. Ня рай.
Така се казваш, да. Това от автогенерираните има, нали? По никакъв начин. Аз отделям по 8 часа да си направя герой за някоя игра. Майко, Cyberpunk играва ли си? Каза, че не си. Не, но съм гледала доста. Там искам да видя как си правиш игра. Човек, единия ми герой, ордата, приста, т.е. Undead-а, се казва Peridot. И това е така заради специфичния зелен цвят, който наподобява на скъпоценния камък. Да, защо ме гледаш така странно? Слушам те, гледам те с интерес. Не, гледам те с интерес. Да, но просто понеже винаги много, много, много обичам да си подбирам и да си съчетавам с някакъв супер дълбок мининг. Героите, визията им, бекстеорито, между другото дори съм ролплейвала WoW. Това е първото нещо, което съм ролплейвала още в гимназията. Да, беше изключително забавно с едни мои съученици. Такива по цял ден си пишехме някакви толкова дълги съобщения в WoW, ролплей, примерно, когато някой пътува, да, разбира се, по почтата и си пращахме дарове, примерно, от далечни земи и така нататък. Аз беше много забавно. Единственият случай, в който знам, че е използвана почтата в WoW, брат ми беше много голям OG, той играше на Dead Rogue. Някакъв човек ме беше изпратил съобщение, че след като го изкемпил и го убил пред Stormwind, се изчупа клавиатурата. Да. Брат ми остана много густ. Това ти е любимото, както и в лигата, нали знаеш, като почнем да ти пишат на друг език из капслок. Да, да, да. Едно такова... Пизди е курва! Да, да, да. Също обичах да правя стриптиз в Даларан, на центъра. Сигурен съм, Лекси, не знам защо да съм сигурен. Ме замеряха с пари много. Верно, да. Това работиш. Ами не, виж, да, включително хората, с които играех, аз просто влизах и пишех на кой колко пари ми трябват. И вече се да и почвам да тропам пред пощичката с кръченце. И обичам да си купам рокнички, шитченца. Верно. Да, професионално бях тейлър, разбира се, но... Знаеш, има някои аутфити, които трябва специално да се изръсиш от другия край на света, да ти ги доставят. Има ли... Как играеш WoW, нали? Очевидно си се забавлява и си ролплейвала. PvE или PvP? PvE повече играех. На PvP винаги съм била мега слаба, макар че с... Реално момчето, с което най-често играехме, моя съученик, Шалта от Наско, който между другото ме зариби и по League of Legends. Играхме отвратителното комбо Прист и Паладин. Ой-ой-ой. И просто то няма какво да стане. Да. Аз тичам, те ме гонат, той такъв тича след нас и примерно ги убива, евентуално да му пусна някой щит просто. И той успяваше да изкери цялото PvP, независимо дали за арени говориме или за Battlegrounds. Също... Естествено, любимия ми експанжен е Wrath of the Lich King. Честно казано, мислям да се върна към играта сега есента, когато пусна ванилата. Да. И... Най-красивия свят... Да. Бих казала, че да. Най-красивата вселена за мен. Чела съм повечето книги. Това са ми дори едни от любимите фентази книги. Нищо не може да бие лов за мен. Естествено, е Blizzard е компанията съдена най-ново за copyright infringement за тяхната митология, но няма значение. Да. Всички сме израснали с нея. Да. Обожавам го. С тези истории. Но не съм косплейвал още нищо оттам. Само мейкъп тест за Силванас. Точно ще ти кажа, ти трябва да направиш Силванас. Знам, но е много амбициозен проект. Ако имам възможност, бих. Дям. Не очакваме. Те как са сега конвеншените? Има ли ги вече? Постпандемичния свят? Не толкова често, колкото ми се иска и не в същите мащаби, но се надявам това да се регулира до година. Време му е. Да. Лекси, къде те последваме в Twitch? В Twitch, наклонена черта, аз съм гангстър. В Instagram? Наклонена черта, аз съм гангстър, както и във всички други възможни социални медии, които са сега. Цак, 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 цак. Изи. Появяват се тука. Чай сега. Да гледам. Стига до целите правописа. Цак, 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 цак. Да. Аз съм гангстър. Аз съм гангстър. А гангстър ли си наистина? Как мислиш? Уважаеми дами и господа, благодаря ви изключително много, че гледахте това съботно включване с невероятната Алексия и мен, Преслав Етеотрит Иванов. Сега апелирам да отидете директно в каналите на SmartphoneBG и LaptopBG, за да гледате другите ни гости и техните любими апове и съответно софтуери. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етеотрит Иванов. Абонирайте се и набийте камбаната, за да не набие този гангстер вас. И до скоро! Чао-чао! До скоро!